Как да си съставиш списък за пазаруване? Стъпка номер 1. Анализ. Извади всичко от гардероба си и пробвай всяка дреха. Махни всичко износено в неактуални линии и кройки и всичко, което не ти става. Не го пази за нататък. Няма отново да се напъхаш в него. Ако не си обличала нещо една година, изхвърляш го. Стъпка номер 2. Създай готови визии. Виж как можеш да комбинираш дрехите, като не забравяш да добавиш аксесуарите и обувките. Например, еди си коя пола с тази и тази блуза. Нямаш подходяща риза, записваш в списъка. Стъпка номер 3. Записваш в списъка всичко, което ти липсва. Точно какво ти липсва. Заедно с цвета, кройката, материята и бюджета. Например, бяла оверсайз риза от памук, бюджет 100 лева. Дръж списъка си под ръка, телефона и го поглеждай, когато си на пазар. Аз съм Йоана, професионален личен стилист, и ако имаш нужда от още съвети или професионална помощ, очаквам те в лични.